Хубаво е, че все пак се престрасиха да дигнат 9,9 на Ивата Песанова. Между другото, това е едно от съобщенията, които аз много харесвам на Ива. Пожелавам и все така да е твърда и сигурна в следващите дни. Следващото изпълнение е на италианката Лаура Закили. Споменах вече, че много високи са оценките на италианките. Не че не сме ги смятали като конкуренти. Наистина е страшна конкуренцията на това европейско първенство, пък и съдийките не си направиха труда да отсеят малко, да направят разлика между различните гимнастички. Прекалено високи и прекалено много са високите оценки тук. Италия е с много добър старт, с две оценки от по 9,950, получени от примата в италианския отбор Сузана Мар.